някога човек съединил се с Христа се преобразява не само духовно, но и външно. Схиархимандрит Гавриил Зирянов в последните години от живота си постоянно боледувал и бил много слаб. В домашната си църква имал дарохранителница с запасни свети дарове, с които всеки ден се причастявал. Старецът правил това тайно. Рано сутринта, докато всички спели, той отивал след молитвеното правило в олтара и там се причастявал. След това се молял и отново се лягал. В установения час отец Гавриил звънял на келийника, отивал да се мие и си давал вид, че току-що се е пробудил. Независимо от това, хората, когато срещнали стареца, го поздравявали с приемането на светите дарове. Отец Гавриил, смутен и удивен, се чудил откъде знаят тайната му. Той не подозирал, че след причастието лицето му сияело с необикновена благодатна светлина.